Една тема, уважаеми зрители, която набра скорост в последните дни на миналата година. Близо 4000, забележете, пациенти са посетили казино, докато са били приети едновременно с това в болница, поне на хартия. След като приходната агенция събра данните за посетителите на игрални зали, а Здравната каса ги сравни с данните от хоспитализациите, стана ясно, практиката обхваща цялата страна. Имаме още числа, ще влезем в детайли след малко в самите числа, но ще си говорим основно за това как е възможно това да се случва и как е възможно това да бъде преустановено като практика. Адвокат Мария Шаркова е на нашата линия. Знаете, добре е позната на всички вас експерт по медицинско право. Здравейте, адвокат Шаркова. Здравейте и честита нова година. Честита, здрава и по-спокойна, без такива безумни казуси, за които ще си говорим, за част от които ще си говорим и през следващите минути. Адвокат Пламен Таушанов също е тук при мен в студиото. Той е член и на надзорния съвет на НЗОК. Здравейте, адвокат Таушанов, и на вас. Здравейте. Какво се случва и как е възможно? Първо ще дам думата адвокат Таушанов на дамата във формата, адвокат Шаркова. Как си обяснявате тези данни, които официално бяха представени? Обясненията са различни. Аз изхождам от тях и от моята практика и от действащото законодателство. В действителност, една част от тези случаи ще касаят хоспитализации, за които пациентите не знаят. И все по-често в моята практика се случва след разширяването така на възможностите на Националната здравна информационна система и възможността пациента да има електронен достъп до своето здравно досие, все по-често се случва пациенти да ме търсят с молба да им съдействам и да ги консултирам, тъй като при проверка на здравното им досие се оказва, че са вписани дейности или дори хоспитализации, които въобще не са осъществени. Имах няколко такива много фрапиращи случая в практиката, включително за 2 деца, които са хоспитализирани общо 14 пъти за пневмония, а през това време са ходили на детска градина и на училище. И майка им случайно беше разбрала за този факт. Друга част от тези случаи обаче ще се отнасят до хоспитализации, които са се случили със съгласието на пациента. И това е така, защото в нашата извънболнична помощ не винаги може да се предостави своевременна и достъпна медицинска помощ. И за пациентите е значително по-лесно да бъдат хоспитализирани, за да получат определени изследвания или прегледи в рамките на клиничната пътека, т.е. безплатно за тях. Много често в такива случаи им се предлага хоспитализация като един по-лесен достъп до медицинска помощ. Тогава пациентите се съгласяват да участват в така подобна схема, бих казала, но те реално не остават в болница, да тръгват си след като им бъдат извършени изследванията и ето някои от тях се отдават на пороци и посещават такива зали. Има много фрапиращи случаи отново от практиката. Понякога пациентите искат да получат болничен лист без да имат основание. Отново с така уговорка с лекари се хоспитализират, за да могат след това да получат такъв болничен лист за определен период от време. Даже имаше един случай, в който лечебното заведение беше вписало определени усложнения, за да може пациента да получи по-дълъг отпуск за временна неработоспособност. Да, и след това пациента съдеше болницата, че му е причинила тези усложнения. Така че трябва много да се внимава, когато се създават документи с невярно съдържание, защото може да има много сериозни последици за лечебните заведения и за пациентите. Адвокат Таушанов, фрапиращи са тези казуси, за които разказа адвокат Шаркова. Тя се е сблъскала като професионалист, като адвокат с тези казуси. Какво правим? И от кога е това? Аз като адвокат, който се занимава с медицинско право повече от 20 години, трябва да ви кажа, че това е върха на айсберга. Имаме практика повече от 10 години, в която възможно е да бъде хоспитализирано лице, което не знае, защото когато е било в лечебното заведение, му направи фотокопия на личната карта. Този въпрос аз го поставям от 10 години. Поставих го и скоро, когато се взе решение да създаде нова електронна карта за 40 милиона през тази година. Не е въпроса, че личната карта е недостоверна, а проблемът е, че четящото устройство така е елементарно и Касата не въведе стандарти за четящи устройства. Тоест, това създава възможност за свръххоспитализация,
която е 2 милиона и 400 души през амбулаторни процедури, клинични пътеки, над 2 пъти повече хоспитализации от средните за Европа. Така че това е по-важният въпрос. Тук случайно, че са засечени 4000 души, да, най-вероятно те изобщо са от тези фалшиво хоспитализирани, защото иначе трябва да са наркомани, ако са били не по-малко от 5 пъти по време на хоспитализацията до съответната игрална зала. Само да отбележим, че тези близо 4000 хоспитализации струват над 7 милиона лева. И то без лекарствата и медицинските изделия, използвани за конкретния пациент в болницата. Иначе чакаме още да се осигурят ония възнаграждения на младите ни лекари, които протестираха. Значи... То от тук 7 милиона, от там 7 милиона. Ще се окаже, че не е просто върха на айсберга, ами е нещо, което трябва да бъде решено. Сега, нека да направим следното уточнение. Аз като адвокат не обичам да се изказвам по медийни публикации. Сега, какво казал подуправител? Отначало разказва една версия, след това разказва втора версия, че, видите ли, може би там в игралните зали имало фалшиви лични документи и всякакви възможни. Това обаче ни посочва друг проблем. Щом ние не приемаме на сериозно информацията, която идва от институция държавна, която работи и там не е завършила проверка. То направо разбирате ли, е това е една проверка, която е направена за първите 6 месеца. Тоест, тази информация, вас какво ще излезе? Тази информация не е официална, няма краен санкция от касата, за да се твърди, че има 6-7 милиона злоупотреба. Това са теории, все още непроверени. А какво мислите вие? Има ли или няма? Има, естествено, но това е само една малка частица. Защото тук не се дава информация за второто полугодие. Дайте. Второто полугодие. От официалната справка, която е за проверката от първото полугодие, реално се твърди, че може да се върнат едни 5 милиона. Да направим съпоставка. Дадени са 2 милиарда и 200 и евентуално имаме 0,25%, която може несъставомерно да се употребени. Това е липса на контрол в системата. Липса на контрол в системата. Адвокат Шаркова, как да възстановим този контрол в системата и да не говорим за изтекли милиони, като за изтекли 100-200 лева, защото това са едни милиони, като ги натрупаме, става една немалка сума, която може да решава други проблеми, които тлеят в системата. Когато се извършва последващ контрол, т.е. минало е известно време след въпросната хоспитализация, ако такава е имало действително, контрола действително е затруднен, защото когато тези предполагани фалшиви хоспитализации са осъществени със съгласието на пациента, то много трудно може да се докаже, че той не е бил там. И действително тогава трябва да се извършат проверки и да се установи кой къде е бил и по кое време. Естествено, спрямо тези хоспитализации, които са станали без знанието на пациента, могат да се извършат по-лесно проверките, като и пациента потвърди, че в този период от време той не се е намирал в това лечебно заведение. Между другото, в случаите, в които се злоупотребява с лични документи, с данните от тях, може да бъде сезирана и Комисията за защита на личните данни. Ние сме го правили от нашата кантора няколко пъти и са били санкционирани лечебните заведения. Санкциите са доста високи, между другото, и могат също да играят така възпитателна функция да имат. Така че това е много важно. Прав е обаче колегата Теушанов в изказването си, че наистина контролът не е достатъчно ефективен. Това е така. Мога да го потвърдя и от моя опит като юрист. Действително понякога контролът е твърде формален. Той не се съсредоточава и върху качеството на оказаната медицинска помощ, ако въобще такава е била оказана. Ще се съглася с него и по отношение на свръххоспитализация. Нашата здравна система се характеризира наистина с много голям процент хоспитализации, но в същото време, по данни на Европейската комисия и докладите годишните за състоянието на здравето, ние сме държавата с най-много хронични заболявания, най-голям процент предотвратима смърт и въобще смъртност от социално значими заболявания, които са предотвратими при полагане на необходимите профилактични и превентивни грижи. Така че
ако говорим за една по-сериозна промяна, излезем извън този частен случай, който коментираме днес, наистина е необходимо да се обърне повече внимание, да се отдели време върху извънболничната медицинска помощ, защото към момента нашето здравеопазване е изцяло болнично ориентирано и това не е добре нито за пациентите, нито очевидно за бюджета. Адвокат Таушанов? Мисля, че тук може да се предложи включване на текст в Закона за хазарта, член 44, да се включи текст за отдалеченост на лечебните заведения от казината, защото такава отдалеченост не е фиксирана. Това сериозно ли? Абсолютно, до там сме я докарали. Второ, трябва да има по-реална връзка между НЗОК и НАП, не само за да може пациента си влезе през кода на НАП в досието, но и тази връзка, за която може веднага да се установи, когато пациент, който е хоспитализиран и му се прави проверка, която се прави в игрални зали и казина, веднага да цъфне тази информация, а не да се констатира след 6 месеца постфактум. По този начин ще се изясни кое е реално, кое е фалшиво и така нататък. Общо взето това, което трябва да се направи и което и аз съм предлагал от страна на Националната здравноосигурителна каса, да се дадат едни нови задания на здравната информационна система, националната, както да се фиксира точно какво е правил общо практикуващия личен лекар с пациентите, какви точно изследвания му е пуснал, да му се признаят тъй наречения профилактичен преглед и по тази цялата верига да се изяснат и нещата, свързани с онкологичните пациенти, какво е състоянието на онкологичен пациент, как минал през онкокомисия, как е реализирана контрола на касата чрез финансиране на биомаркерната диагностика, която те много упорито не искат, както и Лекарския съюз. Сещате ли се защо? И, защо? Защото това е корупционна схема. Ние не искаме да дадем и ние 10 милиона за биомаркери, които каста да контролира, но с охота даваме 1 милиард с неконтролирани изследвания. Как мислите, че се случва? То, нали? Това е смисъла на този контрол от каста. Тази електронна информационна система, и с това да приключим, ще реши ли до някъде поне в голяма степен проблема с ефективните Тя основно ще реши, защото всякакви палиативни проверки постфактум от едния абонирани контрольори няма как да решат някакъв контрол. Това е така, нали, вече илюстрирах 0,0 еди къв си процент. Тоест пациента също да бъде бдителен, да проверява тази електронна система и да вижда дали е хоспитализиран фиктивно. И най-вече да има санкции, защото цялата тая история тук е милион и не знам си какво. Какви санкции ще има? С това исках да завършим. Да. Какво следва от момента, в който се види, че е извършено такова, защото това е престъпление? Има ли връщане на парите, санкция към кого лети, към болницата като юридическо лице? Естествено, или към... че ще има санкции, отнемане клинични пътеки, ще има глоби и така нататък, но Изпълнителна агенция медицински надзор не е в състояние като институция да извърши този контрол във всички хиляди изпълнители на медицинска помощ. Информационната система, ако е в ред, по всяко време може да се види къде, какво се е случило с този пациент. Бил ли е хоспитализиран, както сега е практиката, по 3-4 последователно клинични пътеки да се източи каста, а той няма нужда от такава хоспитализация, но никой не влиза в детайлите, за които аз ви казвам. Да. Защо? Четящите устройства, прокуратурата не ги разследва, че те фактически позволяват да се фалшифицира хоспитализацията на стотици хиляди пациенти годишно. Благодаря ви, адвокат Таушанов, за това, че бяхте тук. Адвокат Шаркова, финални думи. Санкциите, какво следва? Установява се? Вие сте се занимавали с такива казуси? Кой носи отговорността? В случай, че се установят нарушения, особено случаите на отчитане на дейности, които реално не са извършени, ако това се установи от контролните органи, на първо място се изисква възстановяване на получените суми от съответното лечебно заведение и също така се прекратява договора на лечебното заведение за съответната клинична пътека, която е отчетена, но реално не е изпълнена. Ако в рамките на една година от
налагане на тази санкция се установи повторност, т.е. втори такъв случай може да се прекрати договора изцяло с съответното лечебно заведение. Разбира се, в тези случаи обикновено се обжалва, това забавя влизане в сила на санкциите, но това са възможните последици. Освен това, ако действително хоспитализацията е извършена без съгласието на пациента, то различни документи, които изискват подписа на пациента, очевидно ще са подписани от някой друг, защото няма как да са подписани от пациента, който е бил някъде съвсем на друго място през това време и не е знал за тази хоспитализация. Тук вече е възможно да бъде сезирана и прокуратурата, за да се провери дали няма извършено документно престъпление. Благодаря и на вас, адвокат Шаркова. Благодаря ви за този разговор. Искате едно изречение, буквално, в новините. Трябва да се промени системата. Действително с нарушенията, които се извършват, да бъдат санкционирани. Единици са случаите, когато се отнемат клинични пътеки. Единици са в страната. И същевременно има лечебни заведения, които се проверяват всяка седмица. Има други, които не се проверяват с месеци. Крайният резултат е неблагоприятен. Не трябва да има 28 каси, трябва да има 6 областни каси, както е в НАП, за да има реален някакъв контрол. Сега имаме абонаментен контрол. Без ефективност. Адвокат Мария Шаркова и адвокат Пламен Таушанов в ефира на Твоя ден, уважаеми зрители. Замислих се, че може би и за тази електронна информационна система също трябва малко да се поговори. Не знам дали да го наречем кампания. Не съм убедена колко хора са наясно, че могат да проверят тази налична за тях информация. 200 хиляди души проверяват това електронно здраве, което е... Само 200 хиляди души. Това е достатъчно. Да.